ферма от странджанското село Индже Войвода спечели първа награда на Европейския конгрес на младите фермери. А младите стопани се грижат за над 2000 пчелни кошера. С тях ни среща сега Десислава Генева. Домашен течен шоколад с мед – това е една от рецептите, с които семейство фермери от странджанското село Индже Войвода печелят наградата си от Европейския форум. Медът е тайната съставка. Наред с останалите натурални продукти, като масло, мляко и лешников тахан. Във фермата на Ралица и Димитър Станчеви има и винарна, в която произвеждат вино с мед. Меда се добавя в съвсем малки количества при ферментацията на гроздето и го използваме за да отключи така наречената дива ферментация. Но по-интересното при нас е, че произвеждаме и медовина. Това е вино от чисто вино от мед. Ферментирал мед, така да го нарека. И това е също продукт, с който се гордеем. Всяка една бутилка е запечатана с чист пчелен восък. Широкото използване на мед не е случайно. През 2007 година семейството започва да отглежда пчели с 40 стари кошера и се мести да живее на село. Винаги е тръгвало така сладко разговора навсякъде като мед, когато се заговори за пчели, за земеделие, за мед. И това е най-голямата ми гордост, че успяхме да направим едно истинско огромно стопанство. Днес Димитър е на 36 години, баща на 4 деца, а кошерите вече наброяват 2200. Разположени са в 30 пчелина на различна надморска височина. С различна растителност и от всеки вадят различен мед. Манов плодов, дителини, билки, общо около 25 вида. Това е причината за голямата европейска награда. Всеки трябва да се чувства горд, че ние успяхме да, така да го кажем, да смачкаме ни германци, ни австрийци, и ни холандци. Французи, това са типично земеделски държави с многогодишни традиции. И когато стигнеш до такова ниво, което беше с доста сериозни експерти и доста сериозно жури, винаги съм имал мечта, нали, да покажем на западняците как се прави. На Европейския конгрес на младите фермери в една от категориите с първо място беше отличена пчеларската ферма от странджанското село Индже Войвода. Според Димитър, фермата му е на по-високо ниво. Бих казал на световно ниво. Защото по начина на организация винаги съм го твърдял и го доказахме, че ние нямаме аналог в Европа. Има такива стопанства в Австралия, в Нова Зеландия, в Канада, в Штатите, но това са огромни държави по размера си и е нормално да има такъв тип организация. Победата не е за размерите на фермата или произведеното количество, а за качеството на продукцията и различните приложения на меда. Използва се вместо захар и като консервант. С мед се прави и царската туршия, която приготвят от биологично чисти зеленчуци. Произвеждат още лютиница и кетчуп с мед, сокове и сладка, също с мед. За тази сутрин от село Индже Войвода, Десислава Генева, BTV.